Ricați mestile. Gore flau. Băi, bă, știu, mă, de 10 că tu că e. Tu, naci, nu, sam, tica. Și e tot, cuca sunt tica, da, go pribim. Da, ma, casa, ca tu. Da, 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 da. Аз съм още във въздуха. А, чакай, сериозно. Той избега то. Аз къртя надолу. Долу има още един, да знаеш. Дай бой! Беги! Беги! Не бе, бие го бе, бие го бе! Добра. Мастър план, аз ги занимах. Бе. Викам беги бе. О, в далечината умират хора. Имам, така че има един пистолет сам. Я вземи щаймка тогава тук. Бандажите ми трябва. Нямам далекобойно оръжие, трябва ми далекобойно оръжие. Емката? Тук ще я дам споко. Комши имаме? Би трябва, няма как да няма. Паднах толкова много. Ой, го, виж го на вратата. О, ще тука са, тука са! До нас? Да, видя го. What? Аз за... Чакай, той ама... Той ама ланшот, нали бе? С узи. Не, или с бър... Не, с бърста ма ланшот. Той с бърста ма 3 хедшот на човек, направо легнах. 3 хедшот на... Човек, седях се от... Може с два патрона да мога седа от астия. Кобре... Да правя нищо особено. Аз се крия тук за тин стол. Тук има син бърст. Смятай. Значи там ме е припалил. О, не! Аз се хилвам да знаеш. Аз съм на много малко. Крия се. Ми втори, той има щит да знаеш. На 60 е. Ще чакам го да дойде. Браво, тръгна да стреля по мене, защото е ретард. Сложи един капан на земята. Той ще сложи капан на земята. Вън има син бърз. И къде излезе? Ако не си чул. Чух, чух, ама. Вън има бандаж. Къде има? Това всичко оба. О, лишет, тук е яко капан. Сега лягаме тук зад вратата, че. Оу, шет, как ти да е? Ти ли димна така? Упс, пръднах малко, да. Браво. Не беше окей, тази димка е най-с, между другото. Фърлям зелено... Аз имам син. Имам зелена помпа, ако искаш. Аз съм с зелена спорта. Така, вече не виждаме никой. Казах, че ако ти видиш... Има в синята трябва да има хора, само т.е. дете. Оп, да. Кой е разбит? На червената кола на червения пикап на, на пътя. Къде бе? 240 червения пикап. Зад него ли? Да налион? Да, да, да. Браво. О, добре. Бърста, май... Тук в началото аз се загледах в това и по-моему да гледам някоя глава. Чао да ти е го лутя, той по-моему време много тъпо. Готик, смол гранати. Смол гранати май не са само надолу. Иу, има ли лаво за тебе, че е кава да го вземеш, ли лав с карта. И бандажите ще взема. Не съм май само на дуве. Стига, бе. Сега не знам така лутено ли, не е ли лутено. Тук ще трябваше да... Май паднаха двама. Да, отворена. Ти ли извади помпа тук, що? Да, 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 да. И ти си старал първичен като мен, е? Да. Това е сайд ефекта, като играеш с мене.
Чуто, но път съм умирал, че екзан седе. И някакъв клекнал в някакъв шибана къща, брат. Във ъгъла, такъв зад някакъв диван. И клич там, а не мърда, разбираш. О, чувам нещо, бати момче, чувам нещо хубаво. Долу в мазето. Мазето ли? Не, на тавана е. Ми на двете места, значи. Имам, имам експлозивни работи. Взема ли бомбастичното нещо? Всичко взимай. Вместо пистолет, така. Кога ще има пъпгари, те направят хубава игра. Те между другото, гледали клипа, дето поснах? Най-боби го поснах в скайп. На Джак Фракс. Дето говорише за... за... Battlefield Battle Royale. Ами, ти каза, че е много яко Battlefield Battle Royale, но аз не го бях гледал толкова, честно казвам. А PUBG ще има, като ти направят по-хубаво, сега в момента играем на яката Battlefield Front Raid Royale игра. Това е, това е любимата ми... Това е Minecraft, че XMS, модул е просто. Оле, като сложа 1080-ката, ти не знам какъв човек трябва, честно, ти си същински мазохист. Не седи кутия с 1080 до тебе, бати, и ти да не се отворил още, не знам как да го коментирам това. Заед съм, бе, цял ден будил съм, днеска не будил съм, защото сега спасил съм с върху какво да на ръка. Топа. Да. Даже още ма стреля да го въртя. Целият апартамент ли бъде десеш или някакво стая само? Не го знаете това. Хола и две спални трябва, сега сме на половината на хола и будил съм бяло с бяло, е ужасно, защото на някои места не фаща. Кажа като петно. Даже имам боя по очилата в момента. Аз нали ти казах вчера как да го оправиш това? Защото от тази боя по очилата няколко пъти съм си сменил стъклата поради причина, че ми е надраскала стъклата. Ужас. Аз мислех, че не ме е надраскала. Еме, как така? Тук долу дали е обрано според тебе? Не знам. Аз викам да вървим към кръга. Макар че има минута и половина кусур. Да. О, стоят по средата, човек, ама това е много далеч. Един храст, виждаш ли го? Mm-hmm. Един храст подскача по покрива. Ах, сега сме хабили по това. Абе, то идеята да го цъптим само веднъж, да не е да, храст. Да, не знае. И аз знам така, ама не ми се хабят патрони, като аз съм честен. Тох, тъп храст. Е, той е другия във водата, бе. Това е, че аз съм некъдето трябва. Ми, е, браво, да, ще живеем е заедно. На сам. Идват насам. Аз скачам тука на тоя към дясно. Ох, хедшотнах и го елиминирах. Бърста е на акто уреди, сам като чуеш. Звън! А другия къде е, бе? Да, друг, той директно умря. А. Аз съм тук, че има златен чест, да знаеш. Старичък. Моля да са снайпер. Не, снайпер е бузи. Тук има зелена имка. Оф, ти ли тропаш до мене аз? Мусих, че някой е друг. Зелена имка не ми трябва, аз съм бъд. Да ходим на... Къде да ходим всъщност? На сам ли? Или да чакаме тука? Не знам колко е добра оферта това. Но тука сме в кръга, на ръба на кръга, после следващия кръг мога го фаним. То има ли нещо интересно? Не. Аз не съм го гледал, честно казвам. Май няма. Не виждам някакъв снайпер по...
Интересен. 19 човека, аз никога не виждам. Тръпам тук. Пара факен но, я древен ми инсейн. Поне убихме храст, това е много опасно за животно, което. Се пак, пак няма снайпер. Аз имам такова, между другото, ако ти имаш ракети, мой ми гадееш, че имам такова. Да. Мистер Бомбастик. Чакай. Колко време имам? 45 секунди. Тук има щит, бе. Я вземи щита. Къде, бе? Е, тука. Сте гадни при тия слушалки. Те слушалки са на Милка и си ги спечелихме. А? Чакай, ти взели ушите? Да, да. Тук не е ли да нагризни малко? Да, дай си ходим, ако искаш. Не виждам никой да бяга в кръга. Ти? Да. Аз не видя. Интересно ми, къде ще спре? Ей, тук. Оооо, батко! Толкова близо. Добре. Аз бягам към токен. Чакай, в кръга вече май не е толкова лошо, колко беше преди, бе. В смисъл, да виждаш ли? Не, имам предвид, не се чуваше, няма го този ефект вече като си до кръга да има някакви капки и... Не, това е като си в кръга. Това е като си в кръга, преди просто беше бъгнато. Преди просто беше бъгнато и такова беше. Ага, и капки се появяваха. Да, и един от вашите, като е вътре в кръга, го пускаше на всички. И оставаше за винаги. Яко. Като си вътре, пак е пален щит. Мале, оне, това храстле. Аз съм там, че се поддържам към тази къщата. Так, кога ще я прибия? Сега сервер ма чуде. Много шумно, да. Чудетка, как мога да надничам? А да нас ти ги тръпаш до мен, защото... Тук има малка дупчета, да знаеш, да не паднеш. Това дърво тук до мене да не е някакво... Чай да го разкарам, да не кличи някой на него, е. Don't see shit, Captain! Той има само още 10 човека освен нас, ме. Да са в тази къща. Представя да са вътре в ей това седното. Не е ренче. Там има щит. Щит ли е това капан, ле? Не мога видя. Май щит. Къде бе? Е там. Той... Ама пак това не е да ще отишъл до там, няма да го изял ли? Но съм не това. Той е дълго там. Ох, тия може да са на акрите. Там има бая. Място да бъде. Въобще аз кръга да се закрива върху нас. Еми, що да не. А, виж някой умря в... от джегата. Джегата. Като натиснат това за какво е, бе? Глеждай се, че са много малко хората, what the fuck? Я, натисни тъ. Давай ти да си избираш какъв капан искаш. Пред нас на колата се качват! Ага, изчакай. Да взриви ли колата, искаш да взриви колата? Изчакай. След това взриви колата. Изчакай да скачат. Да? Аре, давай сега. Ей сега, давай. Бай. Беше толкова стъпо.
Очаквах да поя. Да, отиваме ли по тях? Да, нямам. Защото сме извън. Много, да. Ми... Ще е оглеждане за последен път. Още пред нас, пред нас, пред нас, пред нас на 105 някъде. Да, виждам. Нямам патрони много, така че. Тук има снайпер. Знаеш, идват, идват към нас. Топ, топ, прибит директно. О, или снайпер. Фърлям димката за снайпер. Сим бърст има... бандажи, аптечката да взема ли? Ми, аде. То май. Хора на, на 105. Я наливай. Един е от 7. Паднаха. Сега се придвижвам напред. Той е малилава помпа. О, ще снайпера гледа. Това беше напази. Чека, аз ще разстрелям малко. Уу, това за тебе ли? Да. Те си хабят само бомбите мене, ако пидеш. Не, тя май гръшат. От Epic Games се сваля играта. Де си влезла, бе? А, ние още трима. Продължава. Минаваме ли напред, защото те се стрелят? Аре, давай. Дайте се гърме, дай да им влизаме. Ето нагоре, искаш ли към това дърво на East? На East, добре. Е това, е това тук, е където съм аз. Те са някъде и тук. Да, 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 виждам, виждам. Даунът един я. Фърдам бомби на там, да знаеш. Елиминиран. Ама, другия също ли е елиминиран? Да, явно да. Оу, е, бейби! Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за още забавен геймплей от мен. Също така натиснете и камбанката, за да разбирате първи за всяко ново качено видео. До скоро. Чао, чао.